Оставете чипсовете и телефоните, затворете лаптоповете и айпадовете, преместете папка Windows в кошчето, защото е време за литература. Вие сте с 3 кила литература, рубриката, която чете, пише, коментира и представя всичко това, което ни превръща в мислещи хора. В студиото сме Ивайло Ненов, Димитър Косев и аз. Единственото, което през 90-те събираше вечер пред екрана, бесепари и седесари, левскари и цесекари, метали и панкари, кони магари, доктор Куин лечителката. А ние всички тук сме събрани с любезното съдействие и подкрепа на програма Култура на община Русе. Тук в студиото да идват пишещи, четящи, издаващи хора, които да ни вдъхновяват. Днес вдъхновението е обърнато колкото за големите, толкова и за малките, защото ще си говорим за писането за деца. Което хич не е детска играчка. При нас е един човек, който вече ни е бил на гости, защото... Първият човек, който ни е бил на гости. Аз бях отварачка, бе, човек. Това е нашата отварачка, е отново тук. Но не Мара. Обаче ние сме известни като предаване с връзки и шуробаджанащина, така че нали, когато има всестранно развити личности, си ги каним и в качеството си на автор за деца казваме добре дошъл на Илия Деведжиев. Здрасти. Здрасти, добре заварил. Чувствам се като измъгнат от лятото. Ами то горе-долу не е далеч от истина. Дареме, още 22 дни, да. Сега отпускарския сезон свърши и така. Много ми е драго, благодаря ви, че ме каните за втори път. И като каза Ивайло Мара от варачката, сега се сещам, че... Аз казах само Мара. Не, никой не е казвам това словосъчетанието. Не. Добре, ма някакси то се сглоби с другата дума, която аз казах. Да, когато тя беше малка още като изпълнителка, аз съм ми писал текст за песен, обаче не го пуснаха пишещите хора на оная планета. Димитровградската, да. Планета на маймуните. Бил е доста сложен. Да, имаше поезия в него. Но ти пишеш за деца и това ние го разбираме като родители лека по лека, защото някои мисля, че всички имаме твои книги. Кажи защо и откъде е тръгна да пишеш за деца? Може би кукленият театър е виновен, ако ще говорим сериозно. Значи може да говорим и други глупости. Тази рубрика е сериозна. Добре, окей. Казвайте ги те работи. Глупости. Да. Може би докосването до кукления театър, въпреки че първите ми неща написани за деца се превърнаха в пантомимни спектакли. Общо взето накарах мимовете да говорят, както по-късно господин Липовански ги накара да говорят и в радио. И сега си давам сметка, знаеш, че съм с един спектакъл за деца в операта, Небивалото кралство, по идея на госпожа Петрова от компания Петрова. Ние накарахме балетистите да говорят, даже говориха на няколко езика. Да. Така. И писането за деца дойде от докосването с кукления театър. Не знам дали е вярна тази история с Стивън Кинг, който казал, така и не можах да намеря книга, която да ми харесва, и седнах и си написах. Приписват му се тия думи, ама не е много... Сега аз чак така не мога да го кажа, но имаше един момент, в който на мен ми трябваше точно определена тема за сценарий за детски спектакъл и не можах да си намеря нещо, което да ми върши работа. Ставаше въпрос за планетите и общо взето някаква дидактична беше задачата, но искаха и да изглежда като спектакъл. Това беше първото ми писане за деца. Че обади се, Юра Зойфер пише за планетите. И за децата. За децата по-малко. Ние, музикантите, поне и хора, които композират музика, се съобразяваме много с вкуса на поколенията и понякога се опитваме да се харесаме. Как можеш да се харесаш на едно дете, като неговия критерий на 3-4 годишна възраст не е толкова изграден? Той иска всичко, то харесва всичко и всичко му е любопитно. Когато за 5 секунди. Значи, после нещо друго е любопитно. Откъде се търси това вдъхновение? Когато е на 3-4 години, целта е да се харесаш на родителите му. Явно да. Това беше шега, разбира се. Нямам идея, може би казват, че писането за деца, въпреки че изглежда и много хора се хвърлят на него, защото изглежда лесно, винаги има публика, както и театъра за деца. Но това е лъжливо. Лъжливо е, защото ти се сблъскваш с... Ти преди малко каза и
Господин Раяно също. Един Господин. път... Да. Най-накрая някой да се обърне нормално. Ти и господин. Няма маестро, няма това, но ти и господина. Знаеш ли, що така казах? Забравих му името. Ама господин каза, не каза доктор, нали? Не съм казал. Той е доктор Раяно. Не е Георги господинов. Значи, според мен, от страната на писателя е важно честността и да не се опитваш да се харесаш. Тоест, какво ти за от теб, той или ще се хареса, или няма да се хареса. И другото нещо е наистина как да кажа, целевата група, за която пишеш. Когато започнах да пиша за проекта Маргаритка, Мими и Биби и всичките там неща, изпитах огромна трудност, защото това си беше поръчка. Нали? Яна Липованска каза, че напиши ми една история за две малки деца, обаче ще слушат много малки деца и тя да бъде за тръгването за детска градина. И в един момент се оказа, че аз не зная този език. Постоянно редакционната работа повече беше това детето няма го разбере, това детето няма го разбере. Аз викам, нали, имат родители до тях, нали, за да им ги обяснят тези неща. И в един момент се получи нещо много странно. Аз си запазих изказа за по-големи деца, но някак си, като че ли с помощта на редакторите от Сиела, някак си като че ли намерих точния език, който стига до децата и в един момент то се получи. Как? Идея нямам. Но аз трябваше да обясня какво е Караконджол и какво прави Караконджол. Да, аз говоря за малките. Караконджола е съвсем друга бира. Караконджола не е Маргаритка. Да. Караконджола е друга бира. Представянето на Караконджола започва: здравейте, ще ви представя книгата Караконджол в костюм. Знаете ли какво е Караконджол? И това ми дава ключа към цялото представяне. Обяснението какво е Караконджол. Окей, Маргаритка, всичките ли са твои? Книгите ли? Да. Книгите, да. Това е, да го кажем ясно. Да. Маргаритка, книгите, бестселър за деца е написан от Илия Деведжиев. Защото всички русенци особено, повечето те познават, всички русенци знаят какво е Маргаритка, но не всеки свързва двете имена. Да, абсолютно е все едно, нали, да видят Димитър Косев на... Сети се. Чакай, да го видят в лице, а не в гръб, нали? Не. Виж обаче, като се сети, веднага гледа да го използва. Да. Той до Ти беше Ивайло Ненов, нали? Ще ти кажа след малко. Ти искаше нещо да прави, май, театрално. Чакай, говори за мен. И още една молба имам. Тук съм. Виждането на афиша, не сега, дето ти виждаш афиша е там. Виждането на името на афиша или на корицата, особено когато нещото, към което се стремиш, е друго, става тръбно зрение малко. Малко не ни виждат. И така с едно време бях страхотен киноман, в Тополовград се сменяха 3 пъти на седмица филмите и сме изгледали толкова кино, че в надпис даскалката по кино каза: не мога да си го гледал този филм. Викам, пак гледал съм го. Къде? В Тополовград. Та мисълта ми беше, че страхотен киноман бях. Брат, не мога да запомня едно режисьорско име. Постоянно помнях само актьорите и казвам, този филм на Ери кой си, така ли е? Така, нали си го гледал? Да, и аз авторите някак си ми бягат. За това даде този пример преди малко. Всички знаят, че какво е Маргаритка, ама нали? Да. Така, да, наистина. Писането за най-малки е много страшна работа. И да, някак си свикнах, но... А пък с Караконджола е много интересна история. Значи Караконджола, сега, той идва още от Тополовград, една много страшна случка за мен като дете, която може би беше инициацията ми като мъж, нали, пратиха ме посред нощ чичовците до една чешма за вода. Но баба ми беше така разказвачка на ужасни приказки и създателка, че сега не гледам заради нея, не гледам филми на ужасите, скучни са ми. Да, и последната приказка беше за един Караконджол. Аз реших, че ме напада Караконджол. Разбираш, че ме язди дъра. Ляха ми куршум, писаха тук с химически моливи, разни работи. Беше страхотия. И той гад Караконджола тогава ме изостави. Най-накрая, след всичките 5-6 баби, които отгоре ми. И колко години по-късно? Поне 30. По-късно ме намерена в пустата в Унгария, в един много мъглив ден се загубих на австро-унгарската граница. Чаках да ми докарат кола. И излязох се разходя, изведнъж не знаеш къде си, просто ето мляко. И по един далекопровод
Само, че не знаеш коя посока вървиш, дали към или от. Все едно, прибрах се аз и не знам защо първата работа беше да изпия една ракия, да си взема клипборда и около 12 часа по-късно историята за Караконджола, която първо беше пиеса, излезе. Просто той стоял там толкова години, представяш ли си, човек? И те е чакал. И въобще не го интересува, ще са харесали децата или не. Чак като го напишеш, става ясно. Окей, пак спомена пиеса, започнал си през кукления театър. Аз искаш да говорим за театър. Нека поне да го отчетем. Да го отчетем. В момента се играе твоя пиеса в Русе. Да. Нека кажем коя е. Момче вятър. Веднага. Да, твоя адаптация. Безкрайно харесвам, рядко се случва това, нали? Безкрайно харесвам това, което направим върху моята пиеса. Страхотно е в кукления, идете, гледайте Момче и вятър. Много дълъг път, докато стигне до тук, и Тодор Вълов е виновен режисьора за цялата тази история, защото първо я написахме заедно за Търговище, след което той ми даде да я поправя за Благоевград, после отиде в Монтана, надфис до учебния театър и за да дойде сега в Русе. Значи ти си много игран детски драматург. Направо. Играят си с мен. Как се казва първата, която си написал? Каза, че си написал за себе си. Първата, тя се казваше Тони Звездния войн. И спечели трета награда на конкурс за радиопиеса. Колко пиеси имаш, които са поставени? Които са поставени. Не по-миналата година навърши частния ни театър 12 години, защото не успяхме заради COVID да отбележим 10. Решихме да направим с съпругата ми Роси Милска-Деведжиева, която е куклен режисьор и драматург, да съберем в един сборник 12 драматизирани от нас пиеси. И се оказа, че 10 от тях са играни. Това са само драматизациите, това не са авторските. Нали, авторските са играни, награди и така нататък, но Караконджола, нали така, Караконджола се появи като пиеса и взе тогава първа награда на националния конкурс за нова детска пиеса. Куклени режисьори, грабете. Ма тя книгата е пръсната насам натам. Така. Какво те вдъхновява да пишеш за деца? Защо го правиш? Защо за деца? Напоследък имам много близък контакт с млади автори, които пишат за възрастни, с много нашумели романи. И много пъти сме си говорили точно за това, че те са млади, са много близо до децата. Нямат си деца още, но вероятно много хора започват да пишат, когато имат деца. И в един момент аз започнах да ги разпитвам, добре, как се конструира нещо като един роман? Нали? Това е голяма работа, много линии, да. И се оказа, че аз никога не бих се захванал с едно такова нещо, особено ако е наречено жанрово по някакъв начин. Те се заклеха, че в близките 10 години не се виждат да пишат за деца, защото им е тотално далечно. Адски им е год да четат за деца, но не биха се хванали да пишат. Не знам, то може би е някакво вътрешно определение. Не мога. Кукленият театър определено има огромна роля за писането за деца при мен. Писането по принцип за мен е много важен процес, защото писането е едно много нахално занимание. Значи, ако кажеш, дори да го повториш, даже да го изкрещиш в един момент, то се заминава. Защото отгоре си го написал човек и всеки може да отиде да го чете още пъти или да му го набиват в носа. Няма изтриване. Няма изтриване, ръкописите не горят, казва Булгаков. Така, и още повече пък писането за деца ми е вече начин на живот. Даже скоро тук мои приятели, които ме познават, които аз казах, че не искам повече да се занимавам нито с представления, нито с нито други неща, които са такива сценични. Аз искам да си пиша книгите, да ходя да си ги представям, защото в момента Караконджола успя за 4 месеца да продаде 2 тиража само от представения. Няма го, никъде не може да се намери в книжарницата. Аз го имам. Ти го имаш, защото аз съм ти го подарил. Или си го купил? Да си кажем защо си тук, нали? Добре, на мен друго ми е интересно. Никой да не мърда, отивам на родителска среща. Добре. Стискаме палци. Ще питаш нещо за последно?
Не, той в момента е Какво се прави на родителска среща, защото ми е първата. Мълчи се. Сега ще ти дам съвет. Кажи, мога да ви уредя представяне на Караконджол костюм от автора. Добър ден, и тогава аз съм Димитър. Така. Това беше много хубаво, дето учителката казала на един родител, който дошъл много такъв гневен и казала: моля ви, не вярвайте на всичко, което децата казват, че се е случило в детската градина, защото ние ще започнем да вярваме на всичко, което децата казват, че се е случило вкъщи. На мен ми е интересно, понеже децата са известни заедно с пияните хора като най-откровените същества. Коя е най-готината рецензия, която... Какво бе? И факт е. Истината е в думите на децата и пияниците. Това е... Така. Да. И кажи ми, коя е най-готината рецензия от млад читател или млад зрител, която си получавал? Или някаква така, за която се сещаш веднага? Или от пиян човек. Или от пиян човек също, да. Да. Така. На първата ни среща Ивайло Ненов, като още не беше режисьор, беше млад актьор, беше новогодишно парти и ми заля любимия бял пуловер с червено вино, брат. Сериозно? Да, обаче, ето пияните. Значи истината е било, че пуловера се нуждае от цвят. И якото е, че не можа да се изпере и после Огнян Балканджиев го гледа петното и знаеш какво нарисува? Малкият принц. Имаш ли го това? Пазиш ли го? Да, поизтаковало е, поизлиняло вече. Къде е било това? В фоето на театъра, горе. Мисля, че си говориха някъде около 1 час откровенно. Познай защо. Защото е бил дете, нали? Не за друго. Мале, виж как ми вкара вина, не помнят. Значи червена вина, при това, защото виното беше червена. Така, чакай за, дай да му отговорим. Случката е асоциативна малко, но пак е индиректно показва как да кажа, рецензия, т.е. че детето е харесало. На едно представяне на Караконджол в костюм, значи, след тези представения се получават всякакви въпроси от това, нали, едеш ли броколи, до женен ли си, дъндърдъндърдъм. И аз нещо отговарям, пиша там някакви автографи. И едно дете извика и казва: на колко години си? Аз викам тогава на 63. И той: кога ще умреш? Нали? Учителката изтръпна, вижда как само се дигна на 100. Аз викам: когато имам време. И продължих там да си правя каквото щото. И в един момент се сетих, че той ще има неприятности в момента, в който аз изляза. И отидох и... Защо ми зададе този въпрос? И той каза: баба ми беше на 63 и почина преди 2 месеца. И аз викам: да, и възрастните хора така правят. Той вика: да, ти като каза 63, аз много се оплаших за теб. И аз викам: боже мой, че си се оплашил тук да не падна, да не ритна, да не умре. Той вика: не, защото няма да напишеш друга книга за Караконджол. Аз малко преди това ми бях обещал, те питаха: ще има ли втора книга? Аз казах: ще има втора книга. Така че мисля, че от това... От това по-хубава рецензия няма. Да, но това беше много хубаво. А кога ще умреш? И даскалката. Затова преди да се вади извод, трябва да си го разпиташ детето какво точно има предвид, нали? Като детето, което го питали там, за да го приемат в елитна детска градина. Колко са годишните времена? Да. И ми каза: знам само 3 на Вивалди, на Дебюси, ли знам. Да. Той 4, не мислиш ли, че са 4? Не, 3 са. Най-хубаво е, когато от детето получиш фидбек по време на представяне или пък когато е видяло хубавите илюстрации или пък докато ти разказваш част от книгата, нали, виждаш, че се харесва. Още по-хубаво е, когато книгата стигне вкъщи и после един родител ти се обади и ти каже: какво направи с това дете? То не е хващало книга до сега. Имаше преди няколко години ми предложиха да напиша детска приказка. Аз никога не бях писал нищо за деца. И тогава се обърнах към някакви стари мои такива вдъхновения. Първото нещо, което написах за деца, беше една бележка до сина ми: мусаката е в хладилника. Значи, чакай сега, това зависи как го напишеш, може да има много измерения, може да е точка, многоточие накрая, удивителна, въпросителна. Кавички може да е: мусаката е в хладилника. Да. Но така е, тая детска приказка ме върна към стари детски книжки. Почнах да чета стари детски книжки от тогава. Това също, но в един друг момент за едни други хора. Там. Няма да кажа кои са, но съм Мечо Грух. И текстове на песни. Асоциации всякакви. Аз разбирам, да беше това, няма да кажа кои са, ще ги погледна изразително или направо.
Слушал ли си Мечо Грух? Да, бе, знам кои са. Уникална група. Така е. Жестоки са. Да. Та, Константин Константинов, като български автор на детски приказки, според мен е много подценяван. Защото и се сещам за него, защото някои от неговите неща ми приличат на твоите. Не като думи или като проблеми, а просто като... Има автори като Ангел Караличев, които пишат много сладко за деца, обаче има и автори, които пишат много мило за деца. И според мен ти си един от тия, които пишат... Маргарит Минков е на върха на пирамидата, според мен. Много го харесвам. Пишещите мило. Да. За Константинов се сещам някакси просто. Маргарит Минков, не съм убеден. Той е по-сложно пише за деца. Той е много як за възрастните да го четат. Ама и децата, то асоциативно им влиза в мозъка и те почват да мислят по този начин още от малки, разбираш, защото то е поезия в проза. Много зависи, според мен, на колко години са децата и колко книжки и приказки са им прочели преди да стигнат до това. Също. И това го проследявам по моите сега. Защото като се пише, ти пишеш горе-долу за определена възраст, защото те порастват бързо. Да, така е. Сетих се още нещо за... четат същата книга. Сетих се още нещо. Скоро като беше Диан Соло при нас, който каза, че всъщност Гумени глави, тази група, която не е за деца, но всъщност много... Даже против деца, като знаем второто значение на Гумени глави. Но истината е, че ние като деца сме израснали с гумени глави. И чувал и така нататък. Така. И те всъщност първата песен, която били записали, е по Асен Босев "Мимето". Да, текстове на такива, да. И друго ми беше... Така че литературата за деца, виж какви неща ражда. Така е. Коя ти е любимата детска книжка? Бирлибан. Едуард Петишка. Стига, бе. Не очаквах да го кажа. Не съм чел. Да знам, може би очаквах нещо различно, но това... Не, тази е... И разбира се... на Николай Райнов "Диаболичните приказки" също много са ми любими. То при него са като легенди, той така ги... Да, точно това е, те са точно тази... Той като все едно четеш митология, нали? Такова, на баба ми приказките бяха такива. Аре, заспи човек, като... Да, долу вампири, горе караконджули, кикимората дебне през пролета, лека нощ. Лека нощ, това е като в едно село Върбово до Белоградчик ми разказаха за как са ги преспивали, защото аз където отида на такива места вече се опитвам да стигна от най-възрастните хора до детски приказки, защото покрай Владимир Проб, покрай Фрейзър и така нататък, тази повторяемост, те в глобален мащаб го правят, в световен, тази повторяемост обаче в тази малка България на мен е страшно интересна. Защото, примерно, тук има Караконджол вътре, тук няма. Тук Караконджол е таласъм. В третата няма единия герой. Нали? Това се че хвърляш картите на Проб, обаче махаш едната преди да почнеш да работиш. И така, там беше една Гандерача. Се казва нещо, което е някакъв такъв за приспиване на деца според тях. И се казва, че ако не легнеш да спиш, Гандерачата ке ти влачи цръва от клин до клин. Клина наричат те това, което е в тавана, да се закача люлката. Да. Той ще му извади на детето, червата, и ще ги намотае на двата клина, ай лека нож. И викам, вие заспивахте ли? Тя вика, как няма да заспиш? Приказките на братя Грим, нали, не са... Те не са и за деца, не в началото. Функцията на страшната приказка, тя е безкрайна тема. Това е много... Наистина, как няма да заспиш? При мен е точно обратното се случи. Едното ми дете нещо го бяха наплашили с някакви вещици, които ги разкъсват, и сумати месеци след това спря да спя. До тогава имаше железен сън. Просто много е финна тая материя. В кой момент ще ти дойде? Да. Значи аз се правех на заспал, за да ме оставят на мира, но след това, нали, се сещаш какво ставаше в главата ми, това, което се е случвало. Бяхте само ти и Караконджо. Да, и още и всичките му там билюк змееве. Добре. Но искам тук да отворя нещо наистина за колко е важно да се чете на децата, докато са малки. Това развива изключително много не само въображението им,
но и тяхната лексика. Те могат децата, на които им се чете, могат да говорят и започват да говорят много по-рано и по-бързо и абсолютно има разлика и то се вижда. И да им е интересно все пак, нали? Да е нещо, което грабва вниманието, което е всъщност сложното да случи. Ето сега говорим за писане за деца, обаче аз имам вече доста голям опит, пък и влизам в един проект, който продължава това. Писане с деца. И значи най-напред Сиела издаде Приключението Абепис и това бяха произведения на деца от моите клубове за творческо писане, след което с разказвача на приказки направихме 19 приказки, които бяха създадени по сюжети, скелети, измислени от деца в най-различни краища на България, включително и покрай Маргаритка. Всъщност започна цялата работа с Маргаритка. Ходихме по коледно време в детски отделения в софийски болници, защото нали се сеща навънка всичко е блясък, светлина, подаръци, дъра, те стоят с абокатите тук, с кръговите покрай очите, милинките. И Яна и Вики се сетиха да ходим по Коледа да ги радваме. Едно от развлеченията беше да измисляме заедно приказки и те бяха в основата на тази книга. И тогава излиза наистина това, което Ивайло каза. Освобождаването на фантазията. Разбира се, в края на заниманието, когато всички разберат, че е позволено всякакви глупости да се изговорят, нали, че това е неформално, това не е час, се отварят всички. Но отначало първите, които започват да фантазират свободно, са тези, които са чели или на които им е четено много приказки. Защото те разбират, че ти ги пускаш на свобода в този свят, където те могат да променят. Нали, защото картите на Проб са всъщност едно изследване на приказката. Това са примерно 36-те тухли, от които може да се направи къщичката приказка. Само, че един архитект прави кръгла, другия прави триъгълна, един е висока, другия е ниска и И тогава, когато те схванат този принцип, и става страшно. Просто не мога да ги спреш. Аз на моите обикновено им казвам, като съм ходил при деца, нали, за такива писане, да си говорим, да пишем, им казвам дърво да ми опишат. Давам им примерно 20 минути, опишете ми дърво. Mm-hmm. Ама каквото дърво искате, както и да изглежда, в която и епоха, каквото и да се случи. И веднага също си личи кои деца са чели малко повече, защото въображението им тръгва смисъл. Те не поглеждат през прозореца и да кажат, той има кафеви клони, зелени листа, червени череши. Даже и за череши няма сет. Да. Докато другите веднага, дървото се намира в еди си кое село, на него има закачена люлка, вътре има едно бебе, нали, много е различно това и много си личи. Скоро играх с моите на Диксит на 5:30. Аз останах изумен, че малката е на 5:30. Тя успя да играе смислено Диксит. Тоест да разбере, че трябва да даваш странична да играеш на асоциации с себе си и с други. Без да си много директен, да можеш да балансира тия неща, което за мен беше изумително. На кутията пише 8. Така че... А пък вие играхте само 3. Не, супер е това. То е до четене и до общо взето и то избиране на такива книги, които нали, да им държат интереса. Страхотна книга им четох скоро. Много ми хареса на мен. Това е по-отдавна. Тази толкова много им четох, че нали, не е нова. Но съвсем скоро Голямата фабрика за думи. Не знам, тя е с много красиви илюстрации, не е много текста, но историята е много готина за един свят, в който хората нямат думи, имат колкото успеят да си намерят от някъде или да си купят. Mm-hmm. И могат да употребяват само определените думи. И едно момче, там една любовна история и всъщност как цялото е за всъщност какво отношение влагаш в думите. Тоест ти можеш да имаш съвсем други думи, но вложиш ли точното отношение, можеш да спечелиш любовта. И те го разбраха и се развълнуваха жестоко много и така това... Завари ли ги посред нощ с българския речника на думите в български език? Илика, защо възрастните не просто могат, а трябва да четат детски книги? Много далече ще ме заведе този отговор.
Нищо ни разстояние имаме. Всеки метод, който държи съзнанието ти някъде около детството, според мен не трябва да бъде пренебрегван и четенето на детски книги е едно от тях. Сега зависи много човек какво е направил с главата си за всичките години, които са минали, за да го нарекат възрастен. На мен една от причините да чета наново от стари любими детски книги е как ще ми се видят сега. Другото е, нали, вече абсолютно професионално, да изследвам вече по съвсем друг начин, разбира се, това зависи от преводачите, езика, хватките на любимите ми автори, когато съм бил дете. И то не е за да ги използвам, аз чак толкова много и не пиша, в смисъл такъв да бълвам, ами защото просто ми е интересно. И да, другото нещо, което според мен е причина да четат възрастните детски книги, е за да могат, както казва Памела Травърс, да чуват заедно с децата си, да разбират езика на скореца. Защото тя казва за най-мъничкото бебе, което се ражда там в семейството, че той все още разбира. И после го забравя, нали, както всички възрастни и така нататък. Та мисълта ми е, това го алегорично го употребих, да не забравяме детския език. Дори да нямаме собствени деца и да не се занимаваме с деца в работата си, да не изгубваме контакта с тези човечета, защото той е безкрайно интересен. И последното е, българската поговорка казва: човек се учи докато е жив, аз казвам: човек е жив докато се учи. Супер е това. Като бях втори клас, прочетох Малкия принц на Антуан де Сент-Екзюпери, защото трябваше. Нали, тя е в училищната програма. В кой клас е била в програмата? Мисля, че във втори, лятото, от втори към трети. Там нека не беше. На село я четох, помня, под натиск. Беше ми изключително скучно. Не разбирах защо трябва да се чете това нещо. След това някъде в гимназията, може би около 9-ти клас, 10-ти, я прочетох втори път, тогава разбрах. Някак си ми стана интересна. След това, вече в академията, в надпис, спомня, се връщах в някакъв момент с влака към Русе, от София, и във влака я прочетох Под звездното небе, някакъв късен влак беше. Помня, там вече бях същисан. Започнах да разбирам истински какво стои за това нещо. След това съм чел още 2 пъти, няма да изпадам в това. Това е още една причина защо трябва да се четат детски книги, и всъщност най-големите книги са тези, които през живота си те придобиват и откриваш новите големи значения в тях. Ето такъв, и сещам се за българска, която е може би на такова ниво, е Ние врабчетата. Също книга, която съм преоткривал като порасна с метафорите, които дава за живота. И още много, много, много други. Но така, Малкият принц, това е моята случица, и което ме напомня, че май е време да я прочета отново. Ти каза много високи върхове като заглавия, и ако се върнем към това за моето писане за деца, то по-скоро е като лов на истории и на лов на фантастични случки. В никакъв случай аз може би за това и не посягам към писането за възрастни. Моето е малко пусни кончето на фантазията да търчи където си иска. И нито имам време, нито желание да закодирам някакви неща, просто разказвам красиви истории с красиви думи.
И те са много важни, за да може за да може да отиде после към да могат да скочат, да имат интерес, докато Малкият принц, ето, втори клас, мен беше брутално безинтересна. Да, аз настоявах на това уточнение, защото се почувствах малко неудобно на една и съща маса да се говори за мен и за Екзюпери и за Радичков. Бива. И даже тук искам да те питам, ти имаш страхотни стихотворения, които аз обожавам. Те не са за деца. Не са за деца, но мислиш ли да ги... Те са за другите искрени мислиш ли хора. да ги събереш и тия неща да видят бял свят? Размина им се за сега, трябваше да се случи и сега, но не успя проекта, който с Дидо тръгнахме да правим, моноспектакъл с тези стихове, придружен с издаване на стихосбирка и това да бъде нещо като представянето. Така. Не можахме да привлечем внимание с иновативност, както ни беше отговорено. По проект? Да, по проект беше. А може ли без проект? Но така или иначе най-вероятно ще се отиде на без проект, защото аз покрай подготовката на този проект така или иначе ги систематизирах. И даже първата стъпка е направена. Вече говорих с редактор. Ти знаеш колко е трудно да си избереш редактор за стихове. Да. Така че вече редактор знае за тези стихове, видя ги. И спонсор искаш ли? Да. Защото Цецо Анастасов не слуша в момента най-вероятно. И много други хора. Това беше много нахално. Ти трябва да видиш какво става Цецо, като дойде тук. Той ни е обещал отдавна едни неща. Ние не сме видели. Поне ти да видиш Келепир, дето се вика, да се върнем на българска територия. 3 дни има рожден ден, така че можете нещо да направите. Може да пуснем предаването на рождения му ден, да го чуе точно, докато ще духа свещичките. Освен това няма да позволя ще да кажа една нецензурна дума. Такова отношение няма да позволя към милия ми приятел, когато съм учил на пантомима в крехка възраст. Неговото име просто така по-благозвучно ми беше, затова го произнесох, но в Руси има толкова много хора, които ценят литературата, културата, така че според мен сега ще завалят предложения и ще трябва да издадеш 3 кила предложения. И ще трябва да издадеш 3 тома с стихове. И вреде. Да. Можеш ли да кажеш някое стихотворение? Имаш едно за една капка. Наизуст. Или което и да е. Не мога. Някое малко, кратко. Те по принцип... Тишината. Да, бе. Дария, ама не мога, човек. Не знаеш. Значи, знаеш защо толкова време няма стихосбирка? Защото писането на стихове при мен има съвсем друга функция. Нещо много отвътре ври, кипи, не знам какво не знам що. И аз го изваждам чрез написването и после го забравям. И се освобождавам. Така, аз наистина изключително много харесвам твоите стихове. И шервих ли за момчета? Не си достатъчно червен, продължай. Не, за детски неща говорим. Да, и между другото имаме много хубави детски стихове, които са от пиесите или от това, които също са много хубави. И така. Тук не се изчерви. Не. Тук самохвалството по-скоро е с прибледняване, нали, свързано. Така. Но много е яко да се пише за деца, защото оставаш в един фантазен свят, който е много, много удобен за обитаване, много е приятен, който, примерно, ако имаш една работа, която те държи надалеч от фантазията, от поезията, няма да можеш. Много е далеч от простотията този свят и затова е хубав. Да, хайде да не влизаме в тая тема, защото простотия се римува с Илия. Ти къде отидеш? Все пак, детството е последния ни шанс за щастие. След това знаеш вече твърде много. Ти им даваш шанс да научат повече на децата и ги отдалечаваш от тази чудна страна. Затова този разговор може би е време. Всяко нещо си има край. Само Кремвир ще има 2 края. Благодарим на Илия Деведжиев за това гостуване. Това беше всичко от литературните кила за сега. Ако не ви стига, имаме още 1-2 разговора с него в останалите епизоди. Може да ги прегледате, така да слушате хубавия му глас, благозвучен и мъдрите мисли. Там не говорим за литература, говорим за изкуството на вицовете дори. Имаме и такъв епизод. За радиото. За радиото и така. И за себе си, нали? И освен това, ако пък не ви харесва Илия
Имаме още 60 епизода с други хора, които не са Илия. Не са Илия и има Ужас, шанс да не ви харесат или да ви харесат много повече. Човек, аз да не съм долар, че да се харесвам на всички. И по традицията рубриката ни завършва с цитат от велик автор, днешния на Тери Пратчет, и гласи: ако вярваш в себе си и не се отказваш от мечтите си и следваш пътеводната си звезда, пак ще си по-назад от уния, които се трудят усилено и се учат непрекъснато и не са толкова мързеливи. Затова работете за мечтите си. Чао! Аз работих цяло лято. Мечтах.